както умея. Живота подвежди се, гледаме строго и боря се с него доколкото мога. Живота сме в разпра, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив, напротив, дори да умирам, живота с груби тела и челични, аз пак ще обичам. Аз пак ще обичам. Да кажем, ми сложат бъдето и питат, как искаш ли чак да живееш? Веднага ще кресна. Свалете, свалете, по-скоро свалете бъдето с лудеи. За него, живота, направил би всичко. Летял би в пробна машина. Небето. Би гледнал в тризна ракета. Там би търсил простора далеч на планета. Но все пак ще чувствам приятния гъбел, да гледам как горе небето си не е. Но все пак ще чувствам приятния гъбел, че още живея, че още ще бъда. Но ето, да кажем, ви вземате колко, пшенично зърно от моята вера, бих реднал тогава, бих реднал от болка, като ранена сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъде разнищен. И още по-ясно, и още по-право, миг след грабежа ще бъда нищо. А може би искате да зразите моята вяра, мите честити. Моята вяра, че утре живота ще бъде по-хубав, животът по-мъдър. А как ще штурмувате, моля? С куршуми? Не, неуместно. Ресто не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея няма открити.